Здравейте и добре дошли обратно в канала ми. Тъй като проявихте голям интерес относно оценяването на вашите ногти в TikTok и ме заляхте с редица съобщения в личния ми профил, реших да създам поредица в YouTube, където ще имам повече възможност да оценявам и обсъждам вашата работа. Тъй като видях, че част от снимките, които сте ми пратили са с доста лошо качество, тъй като социалните мрежи малко развалят резолюцията, тук на екраните ви ще изпишем имейл, на който вече може да ми пращате снимките и клиповете на вашите ногти и съответно така ще бъдат с доста по-хубаво качество. Ами, какво да казвам сега? Тъй като когато правих поредицата в TikTok имаше някои разминавания на хората в коментарите, които твърдяха, че може би са малко по-критично, отколкото трябва към ногтите, ще кажа едно. Аз съм човек, който е професионалист, работи това, плащам се да работи това, съответно аз съм доста критична и виждам грешките на хората. Всички, които ми пращате снимки, трябва да сте наясно, че аз ще бъда абсолютно искрена и ще ви давам градивна критика, но честна градивна критика, която може би няма да ви хареса. Затова, ако не сте готови за този тип градивна критика, по-добре не ми пращайте снимки. Нямам по никакъв начин да захаросвам нещата и да ви казвам, тези ногти са много сладки, тук това е супер, нещата са окей, когато нещата не са окей. Така че бъдете готови за критика. Преди да оценя първите ногти, искам да кажа нещо. В момента снимаме поредицата анонимно. Тоест няма да изписвам имената на хората, които са ми пратили снимките, но за в бъдеще, когато снимам следващите поредици, ако ви искате все пак да съобщя вашето име, Instagram, никнейм или нещо подобно, пишете ми предварително, когато ми пращате вашите снимки. Започвам с оценяването на ногтите, които сте ми пратили. Така ще ви сега... аз трябва да се го прочета. Първото момиче, което ми е пратило снимки е на 16, занимава се от около 2 години, няма изкаран курс. Така. От първата снимка, която виждам, бих казала, че определено има нужда да се поработи над кутикулчетата. Може би да се буфират една идея повече, тъй като има стърчащи кожички. И като гледам средния нокът, бих казала, че определено са изпилени точките на врастване. Не знам дали клиентката е дошла с такъв тип нокът или ти си го пилила, но ако ти си го препилила така отстрани, съвета ми не препилвай толкова в страни. Първо, че се разваля правилната пропорция на ногтя. Второ, че когато изпилваме точките на врастване, това е опасно за ногти на клиента. На втората снимка отново виждам същия проблем. На средни на показалица най-много се вижда в страни. Все едно хващаш пилата по неправилен начин, отнемаш повече от страничния паралел на ногтя и по този начин изпилваш точката на врастване, което е изключително опасно. Много често такъв тип изпилване на точката на врастване води до отлепяне на нокътното легло от нокътната плочка на клиентката или така наречената униколиза. На третата снимка, тъй като ногтите са по-дълги, може би не виждам това препилване, но определено самата форма не ти е окей. Имаш нужда да поработиш над формата. Показалица е много различна форма от другите. Предполагам, тук си искал да направиш форма балерина, ковчег, няма значение как я наричате. Примерно средния, безименния и котрето са окей, но на показалица всъщност наистина може би тук също си припилила точките на врастване. Прекалено стеснение в началото и това разваля формата, прави я доста по-различна от на другите ногти. Също така имаш неравност отгоре по повърхността на ногтя. Това най-вероятно защото не си обръщала ногтчето да изравниш правилно или не си пилила както трябва. Оттам вече френският ти не е толкова перфектен, точно защото нямаш правилна повърхност. Перфектен френски може да получим, когато си изпилим перфектно ногти отгоре и така може да го начертаем. Но ти когато рисуваш върху повърхност, която е на вълнички не е правилна, няма как съответно да направиш красив френски. Като цяло това са забележките ми, определено работата ти въобще не е толкова зле, локираш много добре, имаш потенциал, дори рисунките, които виждам, че са направила са много сладки, но просто трябва да наблегнеш малко повече относно обработката на ногъчетата. Чак сега тук имам някакво дълго съобщение, трябва да прочета. Време е да оценим вторите ногти. Честно казвам, не знам тези ногти дали са правени от маникюристка, дали са правени от момичето, което ме е пратило ногтите, тъй като нямам никаква информация, но все пак ще ги оценим. Ногтите изглеждат много добре, бих казала, че са... Даже така като гледам това бяло, мен ме е страх от бяло. Няма маникюристка в живота ми, не съм срещала такава, която да не е страх от бяло. Тъй като бялото е много капризен цвят и винаги ако има някаква неравност върху ногтя, от бялото се вижда. В случая ногтите са много добре направени. Честно казано, единствената ми забележка е може би, че кожичките са доста уръфани. Когато си е пилила своите ногти и си обработвала кожичките, може би не си ги изрязала правилно, си ги
поклъцнала малко, т.е. трябва да поработиш повече на твоя срез на среза на кутикулата и съответно след това да буфираш, ако има нужда. Сега, изпратили са ми снимка, която за съжаление няма как да ви покажа, тъй като новия апдейт на Instagram не ми позволява да скриншотвам такъв тип снимки. Затова отново казвам, ако ми пращате снимки в Instagram, не по този начин, тъй като не мога да ги скриншотвам. Така или иначе, както казах в началото, вече предпочитам снимките, които ми изпращате, да бъдат по имейл, за да бъдат с по-хубаво качество. Време е за третия маникюр. Само това съм скриншотнала, предполагам съм нямала информация от момичето. Просто пратени тези ногти, така че каквото съм пратили, за това ще говоря. Френски лично за моя вкус е много дебел и не ми харесва. Това е моя вкус, разбира се. Кожичките изобщо не са оправени, даже хич не са добре. Палеца не е с много правилна структура. Отново някакси вместо да върви правичко, върви отдолу. Самите паралелите на ногтя не са изпилени, не знам как да се изразя. Да, общо взето не е определено моя маникюр. Време е за четвъртия маникюр. Това са ногтенца пратени от момиче, което ми казва, че ходи при украинка, която наистина е професионалистка и според нея, на нея е интересно аз да обсъдя дали според нея това момиче работи добре. Това, което мога да кажа за ногтите е, че добре са направени, но примерно на едната снимка веднага виждам, че палецът е по-дълъг отколкото другите ногти и отколкото другия палец. На показалеца виждам кривина, защото това, което мога да кажа от моя личен опит е, че когато тя е сложила камъчето на показалеца, топа се е разтекал в страни заради големия обект върху ногтя. Ръката не се е обърнала наобратно, за да се поизравни този топ. Топа е останала и тук в страни, при което се получава тази неравност на показалеца, където е жълтото камъче. Средния нокът е средния и показалеца изглеждат по-дълги от безименния и средния изглежда кривичък отгоре. Общо взето има какво да се желае по ногтите, определено не са най-перфектните ногти, които съм виждала. Време е да оценим четвъртите ногти, като те са клип, не са снимка. Момичето каза, че имало само този клип, затова този клип ме е пратило. Казва, че на 17 сама си прави ногтите, знае, че не са перфектни. Даже били дебели, обаче това е любимият дизайн, който е правило и нали съжалява, че няма повече снимки на него. Така каза, че ще е благодарна, ако оценя ногтите и дам градивна критика и ми благодаря предварително. Това, което мога да кажа за ногтите е, че дизайнът наистина е много красив. Лично аз съм голям фен на този тип дизайни. Хем има някакъв блясък, аз обожавам блясък, хем има френски, просто много красив нежен дизайн. Това, което не ми харесва на мен е... Не бих казала, че ногти са толкова дебели, колкото най-вероятно това са естествени ногти. Сега ще ви разкрия една тайна. Аз и може би още 80% от маникюристите не си падаме по естествени ногти и на клипчето много ясно може да видите защо. Естествените ви ногти са криви, растящи надолу ногти. Може би не повече от 10% от населението на света има растящи напред ногти. Все пак, когато вие използвате твърд материал върху вашите ногти, тези ногти почват още повече да растат надолу, тъй като материал натежава и съответно, както виждаме на клипчето, се получават ни ето такива орлови извити ногти. На мен това не ми е красиво, напротив, страшно ми е грозно. Аз лично винаги съм с изградени ногти, никога не мога да си позволя да пусна дължина на естествен нокът, защото за мен е зверски грозно да ходя с ето такива орлови ногти. Маникюра, който си направила е красив, но просто на мен ми е ужасно грозен заради факта, че това са твоите естествени ногти. Грозно ми е, аз като маникюрист предпочитам да ходя с перфектно прави ногти, т.е. изградени, а не с естествени ногти, които растат надолу. Разбирам, че вие като клиенти много държите на това да имате естествени ногти. За вас се е превърнал в някакъв вид фикс идея, не знам защо, просто това са моите естествени ногти. Първо, на практика това не са вашите естествени ногти, защото вие имате твърд материал върху ногтите. И ако вие махнете този твърд материал от вашите ногти, най-вероятно вие няма да имате тези дълги ногти. Тоест на практика това не са вашите естествени ногти. Това са, да, те са ваши, но са подкрепени с доста количество твърд материал. На второ място, аз като маникюрист и професионалист не виждам смисъл да ходиш с дълги ногти, ако те изглеждат като на орел. Това е мое мнение. Не мога да осъдя никой. Аз също имам клиентки, които си харесват така ногтите. Те ходят с такива ногти. Не мога да направя нищо. Просто им ги правя, но на мен това не ми харесва и не е красиво. Пак казвам, моделът, който си направила е много красив. Не бих казала, че са дебели. Просто поради факта, че това са твоите естествени ногти, са много криви, растат надолу и на мен това не ми харесва. Между другото, това е много сладка чашка. Онзи ден една клиентка ми я подари за Коледа. Това е прекрасно.
много добре избрала на фона. Ми харесва, че е такава... Онзи ден ми се случи, понеже аз имах досега пиех вода в друга Starbucks чашка, подарена миналата година от друга моя клиентка, обаче тя се отваря, а тази е като термос, съответно се така затваря и отваря. И аз си сипах вода и без да искам бутнах водата и олях цялата ми клиентка с вода. Сега няма такава опасност. И така клиентката се суши със сушка. Забавихме се, това беше положението. Изкъпах я малко. Време е за петите или четвъртите ногти, да знам, изгубих се вече. Нямаме информация от момичето, просто ми е казало, може да оцениш моите ногти и ме пратило някакви ногти. Ами, модела на твоите ногти е много красив модел, на мен много ми харесва, но предвид факта как са снимани, ми издава, че тези ногти са снимани в момента, в който са направени. Тоест, те вече са израснали. Не е окей да правим ногти, които са тук, що направени, излезли сме от салона и вече имаме милиметър и половина разстояние от ногтите. Това е ужасно грозно. 2024 края, 2025 може би вече сме. Не може да оставяме нашите клиенти с милиметър и половина-два на ногтите им. Растеж, а са излезе сега от салона, просто не е окей. Момичета, колежки, старайте се да лакирате максимално до кутико. Освен, че са израснали вече, показалецът ти е най-дългия нокът. Най-дългия нокът не трябва да бъде показалеца. Освен, че нали, имаме разстояние от кутико, което не трябва да имаме. Освен, че показалецът е най-дългия нокът, той не трябва да бъде най-дългия нокът, ми се струва доста кривички. Така като ги зумна, като ги огледам, определено не са много правички. Пак казвам, моделът е красив, но самия маникюр според мен не е изработен много добре. Следващите снимки са изпратени от момиче, което е на 16 години и няма курс. От първата снимка мога да кажа, че маникюрът е почти перфектен, честно казано. Единственото нещо, което не ми харесва, е, че на показалчето съвсем леко отстрани на страничните паралели имаш една извлеченка, но честно казано, така като всъщност може би на средния нокът малко в единия край си припилила точката на врастване. Never mind. И на безимения съм го направила. Така съм малко сляпа, ще ме извинявате. Трябваше да погледна снимката от по-близко. Сега като се е зумна, на пръв поглед маникюра изглежда перфектен. Е така отдалеч като го погледна. Но когато зумна на средния и на безимения, не знам дали ще се види така, когато покажа, но ето в тази зона тук, имаш едно препилване на точките на врастване, което не трябва да имаш. Ако правиш това нещо и не стесняваш толкова ногтите, като ги препилваш, маникюра ще да бъде перфектен наистина. Втория модел, който си ми пратила, също е много сладичък. Аз съм даже доста впечатлена колко добре се справиш преди факта, че нямаш курс. Това, което мога да кажа като градивна критика, честно казано, за втория маникюр, единствено, че примерно палецът ти е по-къс от другите, но то това може би не зависи от тебе, нали? Това може да са били просто ногти на клиентката ти. Но със сигурност много са добре. Честно казано, не виждам какво можеш да оправиш. Нали, сега, ако трябва да издревнявам, мога да кажа, примерно на мен френския ми харесва да е по-издължен или някакви такива неща, но това са излишни неща, като цяло маникюра се изглежда много добре. Следващите няколко снимки, които ще оценя, са на хора, които не са ми дали никакъв контекст, просто са ми изпратили снимките, не знам нищо за техните ногти, така че просто оценявам това, което виждам. Това е много интересна форма, защото средният е някакси затъпен в края. Overall, маникюра не е толкова зле, но има така дребни детайли, които мен като маникюрист ме дразнят. Например, кожичките са доста уръфани, може да се поработи малко. Не доста уръфани и по-зле съм виждал, но може малко да се буфират. Средният е с затъпен връх за разлика от другите, което не изглежда добре. Нали? Не може един едно да е така затъпен, другите са остри, не изглежда окей. Безимения сякаш има лека кривинка отстрани. Самите снежинки, ако това трябва да са снежинки, не са много добре нарисувани наистина. Трябва малко повече да се постарае човека, който ги прави. Изключително ненавиждам къси, остри ногти. Кошмара на всяка една маникюристка е, когато клиент без дължина дойде и каже: искам остри ногти. Не искай остри ногти. Нямаш дължина за остри ногти. Като изключим, нали, че съответно тези ногти са твърде заострени за дължината и хора, съжалявам, на мен това ми изглежда на ръката на кокошка. Това са кокоши ногти. Виждали сте ногтите на кокошки? Не ми харесва наистина.
като професионалист на мен не ми харесват толкова къси ногти, които са остри, не изглеждат добре. Ногтенцата са кривички определено. Материалът е разлят отстрани в синусите. Вместо да бъде правилно пропорционално разлят хубаво по целия нокът, той просто ето така разплъкан отстрани в самите синусчета и в страничните паралели. Френския съответно там става и доста по-тумбест и дебел. Хем нямаш дължина за този френски, хем то като ти е разлят отстрани, че дори да опиташ да направиш хубава усмивка, тя няма да се вижда, защото материалът е много слепнат в страничните паралели на ногтите. И това е за тази снимка. Следващите ногти отново са доста късички за тази остра форма. Кожичките са недобре изрязани. На котерето това или е кръв, или е лак, не знам какво е, но каквото и от двете да не трябва да е там в кожичката. На всеки се случва да пореже клиент, но когато порежем клиент, го почистваме, слагаме му някакво кръвоспиращо лекарство, изчистваме хубаво раничката, дезинфекцираме и тогава снимаме. Ние снимаме с теклата кръв по ногтя, просто това изглежда непрофесионално. Ако е лак, изцапам, отново не снимаме клиента, опитваме да махам този лак оттам, преди да правим снимки. И показалеца, като го гледам отблизко, ми се струва някакси така кривно, не знам. Следващите ногти определено са кривички на някоя страна. Сега, тъй като този френски е нарисуван леко криво, наистина не съм убеден дали френския просто е нарисуван така, че самия безименен отива на криво, или просто безименния е крив, но каквото и от двете изглежда странно. Френския на показалеца е много зле, не е добре, но иначе не изглеждат зле. Да. Следващите ногти са на момиче, който ме е изпратила доста мило и дълго съобщение. Няма да го чета цялото, то си е лично. Но общо заето казваме, че е самолука, иска да изкара курс, но все още няма тази възможност. И когато отново е започнала да прави ногтенца и да излиза такъв контент, се е почувствала вдъхновена и решила да ми прати снимки, което е много сладко. Тук съответно ми е казал, че харесва работата ми. Благодаря ти много за което. Много се радвам, като получавам такива съобщения. И казва, че се надява някой ден да бъде толкова добра, колкото мен. Мила, можеш да бъдеш толкова добра, колкото мен. Просто трябва много упражнения. В случай, че си написала, че работи само върху няколко приятелки, намери още приятелки, върху които да работиш. Със сигурност с практиката и правилните съвети ще се справиш много добре. От снимката, която виждам, че си ми пратила, бих казала, че тръгнала си в добра насока. Примерно отгоре повърхността на ногтя ти хич не е зле. Но примерно веднага на показалчето виждам проблем. Най-вероятно ногтя на твоята клиентка расте надолу, но е редно, че да го прави, защото в момента изглежда доста по-растящ надолу, отколкото другите ногти. А също така са една идея по-тумбеси, отколкото трябва. Формата, която тръгнала да правиш е много хубава, но този тип форма изглежда най-добре, когато нямаме излишен материал. В случай, че имаш излишен материал, който не ти е на правилното място, струва ми се, че доста в зоната на кутикулата е излят материала и най-вече в страничните паралели, а не по правилната повърхност отгоре на нокътчето. Това е което мога там като съвет. Старай се просто, обръщай си хубаво надолу нокътчето, изравнявай си материала, обръщай го, гледай го отсякъде. Когато пилиш ногтя, не се страхуй да пилиш ногтя, трябва да бъде изпилен. Другото важно нещо, когато имаме клиент, чийто ногът расте надолу, формата автоматично се разваля. Просто гледайте, без значение дали сте колега или начинаещ, гледайте да изправите този тип ногти. Добавяйте отпред в свободния край малко гел, акригел, акрил, с каквото работите, няма значение. Съответно изпилвате отдолу естествения нокът. Този нокът вече става красив, прав и изглежда в много по-добра форма. Следващата снимка, която ми е пратена, отново е с ужасно качество. Отдалеч като гледам ногтите ми изглеждат много красиви, защото са в перфектна квадратна форма. Отдолу арката е много добре направена. Както казах, аз много харесвам такива квадратни ногти. И на тези ногти бих им казала, че са супер, но предвид факта, че са размазани, не искам да говоря. На пръв поглед, въпреки размазаната снимка, изглеждат много красиви, харесват ми, но това е което мога да кажа предвид качеството. Следващите ногти, които са ми пратени, изглеждат окей, моделът е много сладък. Това, което мога да кажа, че може би са една идея по-тумбести, отколкото трябва. И определено кутикулчетата трябва да се изрязват, че обработват малко по-добре от това. Но моделът е много сладък. И последните ногти, кривички са. На палеца определено се забелязва, че са криви, на показалеца също и самите рисунки също не са много добре направени. Определено трябва да се поработи тук над нанасенето на гел, над оформянето и изпилването на нокътя и над зоната на кутикулата. Там накрая вече рисунките. Рисунките са най-последното нещо, от което може да се надградите.
Ето ги последните ногти за днес. От първата снимка, която съм пратила, бих казала, че работата ти изглежда наистина много добре. И съм виждала колеги, които работят от доста по-малко време, от доста повече време от теб и не могат да направят такъв хубав дизайн, затова ти казвам браво на първо място. Разбира се, имаш грешки тук там. Например, на котрето много добре можеш да видиш, че имаш една издотина в свободния край, която не трябва да бъде там. Когато имаме форма квадрат, нали, тук вече имаме особености, че форма квадрат може да бъде модерна форма квадрат и малко по-стара. При по-старата обработка на форма квадрат имахме един доста висок апекс, ето тук в началото, може би на една втора от ногтя. Сега при модерния квадрат този апекс обикновено е доста по-тъничък и хората наблягат на по-малки апекси в днешно време. Това няма значение, разбира се. Без значение дали имаме висок апекс или нисък апекс, ти имаш една определена форма на квадрата, структура на квадрата, която трябва да следваш. Твоите пропорции не са спазени, защото вместо тук в този апекс да ти е тук и тук да ти бъде право все едно, искам тук между някъде да сложим една снимка на квадрат, как трябва да изглежда. Съответно, ти имаш една издочина в свободния край на ногтя, а свободния край на нашия ногът трябва да е най-тънкото място. Или в случая просто да върви по права линия. Не изглежда добре, когато тук примерно е по-тонко и в свободния край се получава една ето такава издочинка нагоре. Просто все едно ногтят е като пистол върви нагоре. Показалецът също така не е с много правилна форма на квадрат. Примерно виж безименят е с много хубава квадратна форма, но показалецът някак си върви на кривичко. Също втората ми забележка, това, което забелязвам е, че единият ти показалец е много по-тънък и по-къс от другия. А по-скоро по-дългият ти е по-тънък, а по-късият ти е по-широк. Не знам дали тук някъде имало изгражда някой от ногтите. Не съм сигурна, но определено обърни внимание на това, че всеки един пръст трябва да ти бъде еднакъв с другия. Когато хванеш двата си показалеца и ги допреш така един до друг, тези показалци трябва да бъдат еднакви. На никой ногтната плочка не е до милиметъра еднаква, но визуално не трябва да се прави толкова голяма ясна граница между дължината на ногтите. Просто ги сравнявай. Когато изпилваш ногтите на своята клиентка, допирай ги един до друг и ги сравнявай. От втората снимка, която си ми пратила, бих казала, че моделът е много красив и нежен, но определено отново имам няколко забележки. Палецът ти с изключително висок апекс. Разбира се, колко висок ще бъде нашия апекс, не зависи само от правилната структура, от самия почерк на маникюриста, но има правилна пропорция, която трябва да се спазва. Нямам проблем с високите апекси, при която да е форма, но в твоя случай апекса не е където трябва. Дори да искаш толкова висок и дебел апекс, този апекс трябва да бъде в случая, може би една втора от твоята кутикула. Апекса при теб е изместен някъде към ето тук края на ногтя. Апекса не трябва да е в края на ногтя, апекса трябва да бъде на определено място. В твоя случай апекса трябва да бъде може би в тази част на ногтя, не в края. Затова става едно изключително дебеляване, което е излишно и не изглежда добре. Съответно, тъй като и апекс е толкова напред, той не се пада в зоната на стреса. Знаем, че когато в зоната на стреса ние нямаме правилен апекс, е много по-лесно ногти да се пропукал там и да се щупи. Другите ногти са добре, но виждам, че показалецът ти отново има проблем. Освен, че малко по-късо, отколкото трябва да фона на другите ногти, докато котрето ти пък е малко по-дълго. Показалецът е леко кривичък, така като го зумна отстрани имаш една лека линия, която се вижда, че не е много правилна. И когато погледнем блик ефекта, отражението на светлината върху вашия топ лак, блик ефектът ти не е някакъв правичък, ами е пак някакъв крив. И обикновено, когато видим този крив блик ефект, може да разберем, че отгоре нашето ногче не е с толкова правилна гладка повърхност. Третата снимка, която съм пратила е на много красиво моделче. Тук обаче имаме проблем, който е много по-различен от втората. Тук пък изобщо нямаш апекс. На втората снимка предната имахме много висок апекс, а тук апекс липсва. Този нокът е изключително тънък, не е устойчив и може би не ти се е изчупил, но ако това беше нокът на клиент, който извършва действие в ежедневието с тези ръце, шансът този нокът да се щупи е изключително голям. Трябва да имаме апекс и пак за тези ногти, не бива да бъдат толкова тънки. Особено когато говорим за ногти, които работим с твърд материал като гел. В случая ногтите са много сладки, но на показалеца отново ми се струва, че имаш леко изкривяване в свободния край, малко върви на една страна. Третата снимка, която показвам, бих казала, че работата е почти перфектна. Тук няма кой знае какви забележки, освен че отново нарочно изкарах тази снимка, защото отново котрето ти е по-дълго от другите ногти. Има пропорционалност за ногтите, която трябва да спазваш. Чисто визуално, като погледнеш тези ногти, аз като маникюристка ги погледна, от километър и половина мога да видя, че котрето ти е по-дълго от другите ногти. Котрето трябва да изглежда визуално една идея по-късно от твоите ногти, а не по-дълго. В случая наистина по-дълго е котренцето, ногтите като цяло изглеждат много добре. Единствено, че може би са
една идея леко по-широка от моя вкус, но това ако са естествени ногти, няма какво да направиш, в случай няма как да ги стесниш. Другия въпрос е, че аз съм от маникюристите, които обичат изключително тесни квадрати с много голяма арка отдолу, които клиентите честно казвам не харесват толкова, но това си е лична преференция на маникюриста. Иначе работа изглежда много добре, справя се чудесно, съветвам ме да продължаваш в същия дух. Забележките, които казах, са доста малки, могат да се изчистят много лесно. Това беше. Благодаря ви много, че гледахте това видео. Бих се радвала да се абонирате за канала ми и да цъкнете камбанката. Отново напомням, снимки на вашите ногти може да ми изпращате на имейла, който ще изпишем тук на екрана. За в бъдеще ще продължавам да качвам такъв тип съдържание, както и много други полезни, интересни видеа. Надявам се клипа да ви е харесал. Бих се радвала да чуя вашето мнение в коментарите. Напишете какво мислите за целия клип. Може да сте съгласни с мен, може да не сте съгласни. Аз съм отворена за вашето мнение, вашата критика. Друго. Също така не се колебайте, ако искате да ми дадете някаква насока за следващото видео, какво на вас може би било интересно да гледате за бъдеще. Напишете го тук в коментар под видеото или ми пратете съобщение на лично, няма значение. Ще си оставя инстаграма долу в описанието, така че може да ми пишете и там с вашите идеи за следващи видеа. Благодаря отново, че гледахте клипа и до следващото видео.